Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви покажа как може да изградите мрежа от сайтове на WordPress за различни цели. Една от тях може да бъде, например, изграждане на многоязичен WordPress сайт без нужда от допълнителни плагини или разширения. И точно това ще бъде примера, който ще разиграя в този видеоурок. Разбира се, използването на мрежа от WordPress сайтове може да има и други предназначения, защото просто за всяка част от мрежата може да имате отделни настройки и конфигурации. Но нека да се върнем към текущия пример, който казахме, че ще бъде изграждане на многоязичен WordPress сайт. Виждате една чисто нова инсталация, направена буквално преди секунди на най-новата версия на WordPress, инсталирана на наш локален сервер XAMPP. За да започнем създаването на многоязичен WordPress сайт, трябва да отворим wp-config.php. Преди този ред трябва да добавим следното. Копираме и пействаме. Сега ще запазим wp-config.php и връщайки се в нашия админ панел, ще презаредим браузъра, за да можем да получим в менюто Tools следното подменю, което се казва Network Setup. Кликайки на Network Setup, ще видим възможност за създаване на мрежа от WordPress сайтове. В SAP Directory Install, ако бяхме на продуктивен сървър или на виртуален сървър, който обаче се използва реално конфигуриран сървърен софтуер, а не XAMPP, щяхме да имаме възможност да изберем дали да направим мрежата чрез поддомейни, примерно blog.multisite.eu, или като поддиректори, което е по-правилният подход от гледна точка на SEO, особено когато става въпрос за многоязичен WordPress сайт. В случая, ако примерно български език е с префикс BG, това означава, че частта от URL-а за достъпване на страница на български език ще да бъде multisite.eu, наклона черта BG, наклона черта останалата част от URL-а. В нашия случай ние сме лимитирани до използването на точно този втори начин, чрез поддиректории, което е по-добрия вариант за вас, защото тъкмо ще видите как точно се получава един многоязичен WordPress сайт. Имайте предвид, че този екран ще се появи един единствен път. И то непосредствено след като добавите тези редове в wp-config.php. Затова внимателно преценете каква точно да бъде инсталацията на мрежата ви от WordPress сайтове, защото няма да имате възможност да правите редакции втори път. В нашия случай ние нямаме какво повече да правим на този екран, затова единствено ако искаме може да променим заглавието на мрежата и админ имейла за нашия Network администратор, но в случая това няма никакво значение, защото сме на тестови локален хостинг. Кликваме на бутона Install и изчакваме, вследствие на което ще получим едни инструкции, които трябва да поставим в два файла. Единия е wp-config.php, а другия е ht-access. И двата се намират в основната root директория на нашия WordPress сайт. В случая дори WordPress ви казва къде са инсталирани в момента, в нашата XAMPP директория. В wp-config трябва да добавим редовете, които виждате по-долу, над тази част, която вече ни е позната от преди малко, затова копираме тези редове. Даваме още малко надолу, поставяме ги, запазваме. Частта в ht-access изисква да заменим всичко съществуващо в файла, което е създадено от WordPress по подразбиране, с редовете, които виждате по-долу. Затова копираме ги смело и съответно отваряме ht-access, премахваме съдържанието му, поставяме, запазваме. Както виждате, за да се извършат промените, е необходимо да се логнем отново, а в самото начало WordPress ви предупреждава да направите бекъп на тези два файла, в случай, че нещо се обърка. Затова, особено ако ще изграждате мрежа от сайтове на вече изграден сайт, който на всичкото отгоре е на продуктивен хостинг, най-добре направете бекъп задължително,
за да може да след това бързо и лесно да възстановите промените. След като сме готови, кликваме на логин отново, за да можем да се логнем и да започнем да администрираме нашата мрежа от сайтове. Влизайки в дашборда, ще забележите някои промени. Както виждате, в момента тази част ви позволява да администрирате само главния сайт от мрежата, сайта, който създадохме по подразбиране. Нека да го видим за секунда как изглежда. Темата е стандартна, но искам да обърна внимание върху секцията с публикации. Примерната публикация Hello World има представката блок в URL-а. Това ще забележите, че ще се появява само единствено при главния сайт. Разбира се, има начин тази представка да бъде премахната и разглеждане са такива примери в OptiBG. Нека сега да се върнем в дашборда, да кликнем тук и виждаме, че имаме едно меню Network Admin, което ни позволява да администрираме цялата мрежа едновременно, и отдолу е Multisite като първи и единствен за момента сайт от нашата мрежа. На Network Admin ще кликнем на Sites. От тук ще кликнем на Add New, за да добавим нов сайт. Слагаме представката BG, защото искаме да изградим българска версия на сайта. Нека да го кръстим Multisite BG. Езика на сайта нека да бъде български. И нека да добавим за админ имейл отново имейла, който използваме за администриране на главния сайт. Кликваме на Add Site, с което вече създаваме българския сайт от нашата WordPress мрежа. Както виждате, сайта вече е готов. В My Sites можем да го изберем и администрираме. Нека да изберем Dashboard. Нещата се променят изцяло на български език. Нека да видим какви публикации има. Това ще е дефолтната публикация Hello World, която в момента ще редактираме, за да видите какво може да се случи при българската част от мрежата. Ще сменим заглавието. Ще сменим и URL-а да бъде на кирилица отново. Ще сменим и съдържанието. Кликваме на обновяване. И ако сега се върнем на началната страница на българския сайт, ще видим, че URL-а е новия, който въведохме, и съдържанието е променено. Ако от моите сайтове изберем главния сайт, който създадохме, ще видим, че съдържанието не е променено, URL-а е стария, което ни дава гъвкавост и възможност да създаваме различно съдържание за различните части от мрежата. Нека сега чрез Network Admin да инсталираме някаква тема. Тук виждаме всички теми, които са налични за цялата мрежа. Ще кликнем на бутона Add New, за да добавим нова тема. Сега съм избрал предварително ето тази. Но нека да кликнем и на ето тази, да я инсталираме. Както виждате, новите версии на WordPress дават възможност за гъвкаво инсталиране на теми, без да напускаме текущия екран. Сега трябва да се върнем в Install Teams и на тази тема, която избрахме, трябва да кликнем Network Enable, за да може тя да бъде видима във всички сайтове от мрежата WordPress сайтове. Нека да изберем българския сайт Dashboard. Избираме външен вид теми.
виждаме темите, които са избрани. Активната тема е тази, която е инсталирана, а тази тема, която преди малко разрешихме за мрежата, е дадена с възможност за включване за текущата инсталация. Нека да я включим. Тук се появяват допълнителни настройки за темата, но това нас не интересува. Нека да видим как изглежда сайта с новата тема. Както виждате, темата е променена. Нека да се върнем за секунда на главния сайт от мрежата. Както виждате, той остава със своята тема. Нека сега да инсталираме един плъгин. Избираме Network Admin Plugins. Нека да кликнем на Add New. Нека да изберем WP Super Cache. Чакваме да се инсталира. Връщаме се отново в Plugins за цялата мрежа. Имаме Network Activate за WP Super Cache. Избираме дашборда на българския сайт. Това са стандартните предупреждения за WP Super Cache. В момента няма да спираме на тях, но кликайки на разширения, ние виждаме, че WP Super Cache е активиран за мрежата. Ако изберем главния сайт от мрежата, видим същото. Задачата сега се иска WP Super Cache да бъде активен само на българския сайт. Затова избираме Network Admin. Кликваме на Plugins. Деактивираме за мрежата WP Super Cache. Избираме българския сайт. Влизаме в неговото табло. От разширения трябва да видим WP Super Cache и го включваме. С което WP Super Cache е включено само за българската част от сайта, а английската или основната не разполага с него. Но по желание винаги може да кликнете и да го активирате. Това е, приятели. Както виждате, имате възможност да управлявате мрежа от сайтове, които се инсталират в една единствена директория на вашия WordPress сайт, администрират се от централизирана администраторска функция в таблото и ви дава възможност да създавате многоязичен сайт, различни други функционалности за всяка секция от мрежата и така нататък. Надявам се този видеоурок да ви се е сторил полезен. Ако имате въпроси, каквото и да е естество, не се колебайте да ги отправите по един от начините, описани в страницата ми за контакт на optibg.com. До нови срещи, приятели!